Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Криеница. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 3000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А преди да започнем, имам една много добра новина, която е основно добра за мен, и това е, че най-после махнаха шорт видеята от гейминг трендинга. Което значи, че в момента зависи изцяло от нас докъде ще стигаме в тренинга, така че пак казвам, чупете лайк бутона и коментирайте видеото. А сега ви оставям и ви пожелавам приятно гледане. Как се опускат ви нещо? Оле, Сашко, ролфрейер, мръсен! Така, аз отивам да въртя на колелото на късмета и има някаква готина количка, я да видим. Монстър е, ще я спечеля ли? Чупен, казвам. Еми, 20 хиляди. Направо хеликоптер. За малко мистери. Дикна ли хеликоптер, Василя? Посмей да си тръгнал с колата. Той е тръгнал с колата, а Василя е. Раз, два, три. Почнахме. Да видим сега с новите ни неандерталци как ще се справим. Значи, с миналите, говоря за Сашкото, оцелявах по 30-40 минути последните пъти. Маля, ама то няма никакъв трафик! Аз вече никога няма да те заобграждам, винаги ще... На магистралата не е така, може да тук е пълно. Така, айде да гледаме за... Оле, аз забравих да направя едно нещо, което щеше да е много добро между другото. До мотел можеш ли да ходиш? Трябва да си запиша саундове... Кой мотел? От NPC-тата и да им ги пускам, когато ме доближават, ама те ще ме разпознаят, герои ми е твърде. Дали знаеш станцията за лифта, там? Така. Тук има 2-3 коли, които минаха. Силе, да не се видях в... Та пенсионерска кола. Не, това е май. Да видим. Не. Пак ме подгониха. О, лошо. Някой е крал коли, ми се струва. Да, аз току-що. И то как му се падна? Чакай малко, щом си го видял това? Ели хубавец тука, много подозрително. И карат патрулки след него. Значи другия. Май! Мата, няма дори! Как са? Това новороденото ме намери! Няма да коментирам. Подгониха ме полицай, защото ми видяха колата. А, виждам колата. Оле, ужас. Аз съм виновен. Минута и 46 секунди. Къде го, Саш, къде го? Къде го, бе? О, о, те стрелят по мене, бе! Това е черна кола, но това не е... Майя, фюджитив. Посредата сме. Средната уличка. Браво, бургере, не спуса го. За тебе е. А, какво? А, окей. Пиче, не го вижда това, кой има него. Сашко, изпреварвам те, засилил съм се. Ама той е по-бърз, не е честно. Колко аз съм с най-бързо така от тримата, оле-ле. Гледай откъде минах. Къде съм се сувил? Една е главния път е в момента, завива тук до складовете. Ой, я чакай. Влезе отзад. Ето го отзад е. Помогна, че ми стана... А, си харесва. Оле, майко, слезе! Ще ме убие! А, ти той е номер много му обичаш! Помощ! Къде сте? Той е номер! Зад сградата! Зад първата сграда! Уби ме. Аз съм с грешен пистолет, фак. Мотор имаме ли право? Не. Добре. Ако той не вземе, не. Да, окей. Абе, кой ме блъсна? Бургере, ти между другото ни видя и... Това беше много лошо начало. Не знам как така Сашкото успя да ме открие толкова бързо. Дя го, ама не го виждам. Брат, следя го, но той избяга някъде след като те застреля. А, ето го! Васе! Васе, в будката! О! В кабинката! Тука пред това... Брат, искак! Нали, наляво има един вход за към това... Брат, не знам как се нарича това, има някаква кабинка тука. Исках да се правя на продавач на билети, ама то ме видях как влизам. Човек, че тук е купец. За един, има един голям паркинг от ляво, брат. Една входа на паркинга ме.
Добре, гониме полиция обаче. Е много лошо. Лестър едва ли мога да му звънна толкова скоро. А пред мен има полицейско управление. Не трябва да спирам да се движа, за да мога да ги изгубя. Знаете ли какво? Мисля, че плажа ми е най-доброто решение в момента. Ама айде, няма да ходя към плажа толкова рано. Евентуално ако бягам на по-късен етап. И това, че няма мап, че не знам откъде могат да ми дойдат патрулките, е много голям минус. Плюс че колата, която съм взел е... О, не, чунгич са отпред. Въй, дано някой не ме види, че карам назад. Добре, от тук тръгвам отново напред. Патрулката идва. Кадеям! Добре, спряха да ме гонят, спряха да ме гонят, всичко е точно. Нека се преоблека. Оп. Така, нещо по-неярко. Черни дрехи, супер. Готови сме. Един heavy armor. Аз между другото не знам дали си сложих, май не съм си сложил, добре. Е. Сладурчета! Ох, мокни. Не ми трябваш. А, не, ти трябвам, добре. И вие не ми трябвате, между другото. Няма да кажеш нищо полезно. Добре, гони се сам. Аз се гонех сам до сега. Играх си на крин с патрулките. Човек, знаеш колко лесно го разпознава, горкия, изобщо не може да играем. О, батаре, убийте ме просто, е вах ти ламерите, гадни. Хиле, аз си я репортна! Аз си я репортна! На най-отдалечената където... Абе, посока бензиностанцията се движим. И това пискливото ебатика смета има днес. Добре, ама... Излизаме на главната, отиваме посока лявата магистрала хора. Ай, камион! Бъдеш то, психопат! Познай. Дръж го, Сашко. Не, човек, аз ще биш чамбуря. Не можеш да играем, пис. Бургере, вземиш фака на кола най-накрая. Не! Ти просто имаш ебати късмета! Добре, той ще ми подмина, не бе! Исках този отпред. Сашко, удари се. Кради, кради, пара медиците, взимай ги. Заедно си нека те всичко. Пара? Сашко, седи, казвай ни къде е. Чакай, че май го загубих. Оп, не, отивай към полицията. Направи десен завой към плажа. Към къщите. Добре. Някъде по средата сме. Защо парамедиците ме бият помощ? Мисля, че заяви нататък към полицията. Не е изгубил го. Трябва да се мера по-късно. Заврял се в някоя задънена улица. Невероятно. Гад, мръсна малка! Ти гадно женско такова. Как ми излезе? Абе, буквално... Сега съм объркана. Що? А не е бъдата кола ли? Не ти се качвам отгоре, повярвай ми, не го искам. Чакай малко сега тук. Човек, как ма брейк, чекай. Ела. Той е тук. Брат, бота, просто си прият да телепортира. Толкова бързо спиране не съм виждал никой. Да прави. Знаете ли какво? Искам да взема линейката. Ок. Не, бро. Къде отиде тази линейка, бе? Моля ми. Какво съм ми направил? Само взех една кола. Бо има тя. А те не му опърна, бе. Къде отиде кадната линейка? Че тъпите патроги ги ме гонят, не мога да се обиколя като хората да видят и той ли, ние ли той. Умри, бе. Това е скандално, видях го. В дърво е палма се крие. Не! Къде? Аз исках да я крада тая линейка! Аз исках да я крада тая линейка! Викам, къде си, бе? Виж, я съм някакъв тича в периферното ми зрение в храстите. Бах ти мизерника! Какъв е шанса? Така, Сашко, виж, аз съм синеката. Обърни, точно зад нас е. Ето го, тука ще излезе. На главния път е, тука някой. Ето го, на главния път е, пред мене. Пеша ходи. Той не е с линейка. Тука заби за тъгала. Ето го. Краде си го нещо. Бати мизерника.
Топай Точо пред полицията! Давай, гони, гони, гони! Бах ти, ей, измамник такъв! Ела, ела, ела! Може ли полицая да се разкара, защото ще го ударя и ще стане лошо? Удари го! Кой е тоа? А, не! Сплакаха ме! Сашко, Сашко, върни, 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 Сашко, Сашко! Не, тъпите ботове, брат! Добре! Ела сега тук, сега ще си платиш за това! Няма... Не, не, сега ще си платиш за това! Абе, тя зона не беше ли една от най-големите? Спокойно. Гледай го, чебурашина! На къде тръгна? Къде ни прекарва? Ха-ха-ха-ха, аз съм монстър, му мина от всякъде. Минава отзад. Скача на... Забия челно. Държи го, държи го, държи го! Ориентирайте се по сирените ми. По сирените се ориентирайте. С ръчичка ме държи. Не случайно. Гоня го обратно към полицейското управление да се насочваме. Мале, как не се стъпи, че мога да направиш такава мизерия с тия сирени? Как е толкова бърза тази линейка, бе? Това сега карам. На полицейското управление сме вече. Заби се като чебурашка. Как се удря чебурашка? Чебурашка се забива. Сега ще видиш. На главния път излизаме. Посока бензиностанция. Заби се. Не, отива на релсите, на релсите отива. А, не, не е той. Ама е също това. Заби се на релсите, на релсите, на релсите, на релсите. Идвам. Ще го видите, просто се въргаля по релсите. Прекина ми се кола и всичко. Остави ме, бе. Чуете сирените, ще ги чуете много лесно. Ето го! Слизайте, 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 чебурашка! Не мога да сляза! Казах ти, че ще поти за това, ей! Чакай, чакай да се скрия линейката, не му я давам. Зад вагона се скри. Дава, ходи назад, ходи назад, гонете го, гонете го, ето го бе! Бургера за тебе! Не! Не го видя. Не казах вагона! Краде ми линейката, краде ми линейката! Ти ме бейтна! Не беше за вагона! Ти мина зад вагона! Айде, ще те пусти линейка, какъв късмет! Абе, ей! Вай, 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 вай! Как е оплечен? С линейка. Не знам дали какво съм. Дяго, той ме прегази за втори път. Ох, ти с полицай ми писа и ги стрелям. Не ги стрелям. Още ли е отзад? Къде ли той, бе? Вие трябваше... Аз ли нека няма да я видят повече. Алекс, взимам ти Санд Кинга. Гадове, мръсни. Той е гръмна ли, бе? Не. Ох. Само, че е станало някакво... Най-вероятно трябва хапна малко и да пина, че... Да не е още отзад. Човек, аз съм умрал от полицай. Че добре ли си? Не бе, няма го аз. Какъв е шанса? 12 минути... Полицайта ме се тръгна. Само екшън. Ааа, виждам го, виждам го, тук е! Къде? Къде, къде, къде? При мен от тъде на релсите. Ааа, отгоре на силуза. На релсите ли? Да бе. Той нещо се объркало. Че аз не мога да се извадя пистолета, човек. Нещо се объркало, Сашко. Бака, какво правиш? Чакам да ми кажеш къде е! Тук да си излезе! Това съм аз! Добре, една човек. О, Боже! Сашко! Защо не говориш, бе? Не мога да виждаш, ми каза, че е тук! Човек, не мога да виждаш, че... Мостър, ама ти верно така, нека не разчитай на една жена да ти каже, че е тя. Ама не, че нещо, но той мостър... Той мостър, като го питаме дали е той, той си мощни. Да. Чакай малко, никой не ме пита нищо дали съм аз. Ама не, аз. Той вика, че го е намерил. Аз отивам до нея, я питам къде. После защо ще ме покажа. Тебе стреля. Тебе и да гледам. И ти казваш. Ама аз видях, че някой друг те стреляше, че си викам, че той те стреля. Някой си сменя колата там. Аз гледам към тебе. Искам да кажа... Бургера, много голям крадец си пада на тия Санд Кингчета. От червен на сив. А? А? Опа, ти се е направил между сградите. Това не е сив, това е кафьов. Делтонист. Опа. Не мога да си открадна кола от тия мизерници. Някъде тук на къщите ще... Сашко, вземи си кола, не се шугвам. Така пеша няма да стане. Да знам, че няма да стане, опитвам се да си намеря кола. А, ето тази. Още колко мотори има.
малко да, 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 щупен прозорец ще бъде. А, той просто ме стреля! Колата е добре. Имам план. Така. Тук има някаква кола паркирана. Аз по ческата не си смени колата. Ако взаймам план, ще го направя. А, ей, бълък, не ме стреля, бе. Много лесно. Така. Здравейте, приятели, аз нямам патрони. Тук между другото не знам дали има пожарна. Мога да взема пожарна. Като миналия път. Този път да се изпълня, обаче целта да се прикрия. What the hell? Сега ще го... А, видях къде си е заточил линейката. А, не чакай, това си е... Няма значи. Къде е, къде е? Кажи, ще ти каза дали е тя. Не, не е тя. На полицейското управление. Може би е, може, може би да попитам е. Дали има някой със си... такова... мерджак. Да. О, мойто... моя виекъл. Къде го? Ела, ела, ела. Много си бърз, бе. О, не. Някакъв Санд Кинг го гонят на... Да, аз съм фейн. Много ня път. Мога ли да питам монстъра, що си с хеликоптер? Ко ме питаш, чакай, какво? Що си с хеликоптер? Не бе, има някаква новинарска емисия просто, ако е да снимат хората. Да, Monster News. Е, не пише това. Точно това пише. Къде отиде, бе? Не знам, питай ги. Я се върни към плажа. Някой знае как му обличен героя, бе? Той може да се смина дрехите. Защо ти трябва дрехите ми да питам аз? А защо караш черен Санд Кинг да питам аз? Еее, нямам думи! Нямам не думи! Не беше станцията посред този градин. Как го намира толкова тежко? Не знам! Тя читва, сигурен съм! Как читва, ако искаш погледни те на чисто? Добре, добре, дай ми получи информация. На средния път е, отива към бензинстанцията. Прихващаме! От единия край на града. Човек просто той се качва на това, на тротуара, спира посредата на пътя някакво рандом ли. Назад. Къде? На главния път сме. Прихващаме нещо! Нали се движите? Да. Стреляме! Друг хеликоптер има помощ! От този хеликоптер има стреля помощ! Стреляме с Бузърда! Помощ! Помощ! Ти знаеш, че стъкнеш ми сега. Помощ! Лифтовете ще гаснат. Помощ! Ева, бе! Скирал съм, спасете, бе! Какво се случва? Ти скири... Ти скири, коптер ли ще ме гониш, бе? Пустиняк мръсен! Ева, бе, не бягай! Помощ! Помощ! Не! Не, не! Кога ще се разбиеш? От някой ме стреля? Убийте го! Да, да. Стига, ма пуца! А, ма някой ме стреля много тежко, аз се махам. Въй, това заболя много. Ти си, бе. Аз вече не виждам нищо. Виждам монстъра. Не, бето лети над мен. Ма кой от двамата? Прихващаме, че е в гар! Аха. Да, да, и аз така, аха. Той се разби току-що. Дома не съм. А ти ли беше, бе, монстър? Кучих с парашут, да. Мръдни, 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 мръдни. Ташко, взимай хеликоптер да го сваляме то. Не съм с хеликоптер. Не ми взимайте хеликоптери. Мизерници. Да, той кацна. Видях го, бе. Къде кацна, къде кацна, къде кацна? Някъде на средата на пътя, не знам. Съм на средния път. Някъде там го видях, не знам. Ще вземем това, за да се придвижим по-бързо. Не, това е гръмно. Да не го очакват. Така. Не мога да видя никъде хеликоптер, някакъв минава. Не знам какво толкова тежко ме... Пуча... Не знам какво толкова тежко ми сваляше хилт. А те... Не, не... А, ето намери колко хеликоптера. Къде? Сгъдва той на хеликоптер мизерника. Да бе, аз не умирам. Той сте да пива. Но тук ще слезам. Еми... Тума някой е тракторче. Господа, да ви помогна малко снимата. А? Фу, бетонвоз. Не казвам нищо, дали ме вижда.
Искам да го взема. Ще оправяме пътищата в България. Гледайте само. Някакъв камион влиза отзад. Няма да го хвана. Зад влаковете, ама не, мисля, че няма това. Не. Не, избягаме. Не, не е. Още един мина. Ще чакам на автостоп тук. Има ли някаква кола, която става за взимане? Тук направих задръстване, между другото. Ще взема фаджото. Аз разбивам всичко по пътя си. Човек, тези NPC-та са толкова неразпознаваеми. Не, няма да стане. Червен Сандкинг. Преглеждайте, ако има задръстване. Не мога да си сложа маската. Мало булдозери. Оу, шит. Победях току-що? Не. Не. Някой фаджо от вас, дай? О, аз съм фа. Някой... Добре, фаджото, шо си ти? Нали казвам, гледай се за задръстване. Тук стана едно много интересно нещо и си мисля, че той е в Сив Санд Кинг, защото един дебот му се заби отзад. Я? Къде? Той е пълен олигофрен! Той е пълен олигофрен! Не мога да обърна. Твърде съм грамаден. Прегледайте тук задръстването. Помощ, не мога да обърна. Я. Къде е в Сив Санд Кинг, казвам? Мисля, че е в Сивия Санд Кинг. Ама... Аз не виждам Сив Санд Кинг. Сив Санд Кинг ли казах? Оба, Грейнджор. Това съм аз, бе, Гени! Не, ти не си в Грейнджор. То тук е блъскам ли? Да, това казвам, че това съм аз. Този Сивия. Не, Сивия. Това ли? Ха-ха, какви сме идиоти? Един бот в гъза, брат, не знам. Не знам, а то тръгна, бяга на някъде. Да. Я, къде? Его! Аз ще бърва след него. Ма това ма е ботка. Сигурен ли си? Абе, ботка толкова бутока. Охоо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 
Спри го, спри го. Не, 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 той, той, не, той, не, не той, не е той, не е той. Обаче как забутаме всичките в него? А, мога хеликоптера за смяна. Как го натърних, братле? Хеликоптера ми е за тежката смяна. Какъв си ти, бе? Я не ми би битка, бе. Мале, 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 аз останах без думи, аз останах без думи. Дъха ми са на имписетата. Аз останах без думи. Остане, искаш да ти кажа нещо. Поне му би битнах преди да го прегаза. Фазиото, което видя, знаеш ли, че бях аз, а не беше бургера. Ще репортна. Бургера. Какво? Ама аз ти казах, че съм... Пич, ти летеше с хеликоптера на тира ми и аз ти казах и ти питаш това... Та ти ли си хеликоптера? Ама, леле, леле, леле. Леле, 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 аз се шокирах направо, мале. Аз почнах да блъскам задръстването и той ми вика, а, така виждам нещо много интересно. А, а, аз съм аз. Аз съм аз, приятел. Не ме преследвай. Има репорт. Кой със това криво личещ камион? Аз? Сашко, ти ли си, не? Добре. Един е, той не мога вече, то направо. Сашко ми е прозорци. Ви са тя нека дърници ботове, бе, брат. Аре, бе, ботка. Мърдей. Няма ще гледам на главния път. Прегледай ги тя за нас. Какво да видиш на срещната лента? Седи още 6-7 минути и тръгвам към Чилиат. И ще бягам от тук. Знаеш, какво ще направя, бостере? 2 IQ тактика. Ох, какво? 2 IQ тактика. Тактика. Това не ми звучи много адекватно. 2 IQ тактика. Някой ми излиза мега агресивно на главния път. Просто погледни, бе. А, здравей. Добре. Ми аз продължавам напред. Видя ли ми так... Мега 2IQ тактиката. Видя ли ми так тук? Може ли да попитам нещо? Пред мен има Sand King, който е с мазана задница. Какво се случва тук? Чакай сега, трябва да продължавам моите тактики. Трябва би още вие хали. Ооо, малко ми кой мотоциклет. Дай се. Това е Васил, това е Васил, това е Васил. На главния път, към лифтовете. В гората отидахме.
Та, мизер на твоя G-класа. Отиваме по оффроуда. Мизерни. По най-долния път, по плажния път, по плажния път сме. Как ми избутаре маркетото? Караме по плажа, след сте на плажа. Идвам. Коя посока? Просто сме на плажа, към скокчето. Оле, що Санд Кинга е толкова бавен тука, бе? Колко е моята толкова бавен, аз не мога. Мале, това е криница на бавен кадър. Аре, каре, бе. Ще скачаме на скокчето. На кея сме точно в момента, сега скача. Вау, най-бавните скокове. Пич! Не мога да те хвана. Ще излезе зад бензиностанцията. А, прецакан си! Излиза на бензиностанцията, излиза. Червената бензиностанция, а така е, жълта е всъщност. Моя грешка. Виждате ли го на бензиностанцията? Не. Със Санд Кинга. Няма го бе, човек. Някъде зад някоя къща е се скрил, няма къде да избяга толкова бързо. Ага, бе. Не загубихте го. Беше с Сив Санд Кинг. Еми беше, да. Много много каза, бич. Ох, майко. А! Кой е то с предницата на тира? Вие днес нещо планирате ли? Този път не съм аз. Значи мога да рече, има ли един път да не вземеш нещо огромно? Аз ти мога лука! Можеш, да. Точно ми го каза. Еле, Сашко е огромно нещо, това не ми звучи никак добре. О, човек, тото е супер бавно, аз кога ще правя си отиват ли си? Ей, не ми кажа, че ми провалихте тактиката, чакай бе. Ще карате бавничко? Тук липсва едно нещо. Чакай, аз си го нося. Добре, аз съм спокоен, нещата се развиват доста добре в момента. Чакай. Аз съм още такива големи. Аз трябва да видя обаче как мога да изляза на пътя. Намерих си едно вече, идвам с теб. На полицейското изчезнаха всички коли. Ела пред паркинга, ако искаш. Ето тук ще мина. Вие виждате ли коли освен фаджета? Ела ли е големия там, дете след кръстовището в лаво. Оп, ето така. Тук излизам обаче точно до полицейското. Той ако ме види, директно ще знае, че съм аз. О, не. О, не. Какво прави тоя бот? Мале. Сашко, ти ли си некадърната или? Не, не коментирам. Какво? Ще се прави, че съм Сашко. Това не е нещо, до което носех, но добре. Да. Окей, съгласен съм. Виж само ете така. Остра ме загуби. Да, ме така. И слизам. Сашко, ти ли си със сивото нещо, което се заби така, бе? Не. Това е Васил. Васил е зад бензиностанцията. Отидете на бензиностанцията веднага. На бензиностанцията? На бензиностанцията е. Ще кара по средния път, Вече посока полицейско управление. Ние сме точно там. Садлер ли? Кри се някъде тук с сива колая. Да, Садлер. Сива колая да знаете, не знам къде е. Аз съм скамен. Аз го виждам. Ето тук видях някой между двете улици. Отива към това. Бургер е. Към ребелото. Добре, продължавай. А къде ще завие? Чипи, чапа, люби, дава. Къде? Давай. Некъде е спрял в тия улички отстрани. И мен ме стрелят, ама това не е Васил, който стреля. Васил е его! Ами мен не ме стреляше Васил. Мен не стреляха май гангстер подобни работи. Отивам да помагам на нивата. Имам 7 патрона, бе, бро. Ще стигне ли изобщо до нея? Леле, това е много бавно. Разбрачи, приятелото, пит го загубих оттам нататъка. Къде е при тебе? Как си знаех, че ако мина по онази улица някой ще ме види, точно излизам и монстъра.
ти се блъсна, аз иначе не те гледах тебе дори. А, така ли? Ти ама... слушаше някакъв бот отзад и аз си какво пък беше това. Аз ти гледах тебе. Не си как се спи, почва да не следва, просто защото не ми потвърди. Объркана съм това, Васил ли е или бот? Сашко, ще ти помогна, бот е. Човек седи на едно място, има стреля и аз искам всичките патрони за ми. Леле, смяте колко си толкова. Просто ще намеря някаква бърза кола и ще я взема, защото не писам. Няма има гъншоп. Главните работи. Няма ли гъншоп? Ама да, ще имам пари. Брат, защо всичко е факан... Как се казваш и това? Факан? Някой от вас кара ли Sand King? Защо забрах всички имена на всички коли в GTA? Не. Ого, някой се разхожда и краде от магистралата? А при мен е някъде на бензиностанцията съм. Бургер, ой, карат! Sand King! И се блъскат! Добре, някъде тук ни гледа, прегледай за дръстването. Не те ви някакво трябваш. Аааа, да си оправи моите тактики! Видях го! Той е с булдозер и косе! Коси тревата тук, горе е нещо. Не знам за какво говориш. С булдозер на племнята е. Помощ! Я се разкарай от тук. Нанивите с булдозер. Помощ! Мозда ми. Василия, ще сляза всеки момент да те убия, нали знаеш? Така ли? Няма шанс. Сашко, идваш ли? До бензиностанцията сме. Влак, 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 влак. Иди да го пускай. Ела бе, влак! О, не. О, не. Той е с булдозера, Сашко. Лъже, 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 лъже. И гледай как двама с мога се качи. А теки диви псета. Заклещихме ли го, браво. Слиза! В анимация съм, що не стреляш, бе! Аз мога! Аха, ти можеш, добре, следващия път ще знам. Какво можеш? Ела, ела, ела. Това ли е Джеймс Бонда подобния, с черните дрейки? Ела, ела, ела. Да, отиде за сградата е тука. Добре, бе, следвам те, бургере. Той сега завина някъде. Само да го разбери някъде зави. Ми, давай аз на едната, ти на другата страна. Аз съм на там. Да не се е скрил за... Ми, аз трябва след тебе, всъщност. Къде казахте, че? Еми Фаджо, вземи Фаджо! Бързо да го разкрием къде. Бе, аз ще го взема. Мо, надясно да е завил, бе, брат. Еми, лошо за нас, къде да стоя надясно. Е, ти шо натиде надясно, бе? Защото видях Фаджо, исках да го взема по-бързо да прегледам зоната. Надясно нямаше Фаджо, добей, отивам надясно. Аз вече съм надясно. Абе, бъркле! Абе! Вече съм надясно, с Фаджо съм по-бърз. Ето го, взе някаква кола. Каква кола взе? Излиза, излиза на главния път, черна, чисто черна. Джип. Аааа! На главния път е. Как ме видя, аз така се... Така се криех! Така се криех! Е, просто видях как някаква кола излиза оттам, пък тук сме само ние и монстра. Сватна го Фаджото! Момчета! Аз ще ви кажа само едно, ще се видим на върха на света. Той фана влака, ма. Хващам хеликоптер, не влака. Нямаше как. Никой не ми разбра, брат, какво имах предвид. Отива горе на това. На планината ли отива? Да. Цедори. Няма да го краде пеша, не бой се. Няма да ходи пеша, ще открадне хеликоптер, никакъв шанс да го направи без хеликоптер. Кой е казал, че съм пеша? Е, какво ме стрелят? Не виждам никъде коли. Кой е черния гевагон, който тук още мина през релсите? И си катери нагоре. Добре. А, бе, брат! Остъмва се. Ви се да взема хеликоптер. Сашко, ти го, ако го видиш, му кажи. Не знам. Така. О, ама Василе, това е много проблема, просто ти да се катериш по планината. Що, искам да избягам? Аз си минах времето, оцелях си, попуках си ви. Време е да се чупям.
Ама, я... Да, нямаше ни кажеш поне къде, защото ще ти видя на картата иначе. Аз ви казах, катеря се по планината. Друг е въпросът, че може да налъжи. За какво да ви лъжа? Няма да лъжи за това, но... Обещавам ти, Василий, ще те размажа, ако те видя. Що? И аз, защото нямам патрони. То па тръгнало да се бие, милото. Без патрони. Ми да, какво да направя? Не може да си купя патрони. Нямам пари. Това не е главното нещо, което съм ползвал някога. Какво ти има? Така, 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 така. Какво така, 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 бе? Бъй, монстър, къде е, бе? Монстър? Някъде съм. Някъде... Не, ми не го знам къде е, не го виждам. Ясно го виждам, Мика. И аз съм с нещо бавно. Кой е с хеликоптера горе? Тихо. Вече ме издаде ден. Ама виждаш ли го? Не. Явно се катери по бавния начин, не знам какво прави. А, той ме фана целия път да го катери! Ма съм по пътя. Е, май ме стреля, май ме стреля. Стреляме. Ей, свиня гадна! Ето го, намерих го, намерих го! Стреляме, стреляме, стреляме! Е, бе, тъпанара, защо ми не е с миниган, дай поне с нещо адекватно, бе! Ще си мисля, че му стигат и стрелите до мен. Трябва да дори до там, до половината да стигнат. Ей, мизерник! Не бе! Не бе! А, не бе, не! О, добре! Опа, че са експозия. Въй! Въй! Отгоре, почти е отгоре. Въй, оцелях! О, не, този аз се спавна някъде. Че за него ме разпал? Няма да коментирам. Ай, си за това. Няма да коментирам. Така, успях да оцеля над времето, което по принцип е за оцеляване. Опитах се да направя малко по-шантаво измъкване, обаче днес не ми се получи. И то заради гадния респаун. Но както и да е, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре. Опа!